Обещах ви изненади. Тези изненади ще се превърнат в един малък благотворителен търг. А предметите в този търг са произведения на изкуството и на занаятите. Те са предоставени от именити български творци и майстори. Тези предмети са част от една инициатива на Пеньо Иванов, нашият любезен домакин, която се нарича «Лесно е да си добър». Аз бих добавил «Лесно е да си добър, но трябва да се докажа». В тази инициатива са се включили творци като Киязими Синов, Надежда Кутева, дъщеря на Филип Кутев и носител на приза пазител на традициите, категория изобразително изкуство и много други творци. Така, Пеньо и фондацията Арис 7 и благотворителната им инициатива «Лесно е да си добър» вече помогнаха на деца с увреждания. Но тази вечер нашата благотворителна кауза е насочена към Сдружение «Сияйна зора», град Шумен, и тяхната инициатива «Неоткрити, красиви надежди». Като човек, който прави благотворителност, аз се възхищавам на хора като Пеньо, на хора като вас, които подкрепяте всичкото това. С няколко изречения ще разкажа за този конкурс за творчески изяви на хора с ментални увреждания. Това е в Шумен, домакин е Община Шумен. Организатор е Сдружение «Сияйна зора». Конкурсът «Неоткрити, красиви надежди» е уникален по рода си конкурс, който се провежда всяка година единствено в град Шумен. Това е тридневен конкурс за самодейни културни изяви на хора с ментални увреждания. Целта му е да създаде възможност за пълноценна творческа изява на тези хора и чрез силата на изкуството да помогне за приобщаването им към нашето общество. Написано е, че конкурсът е регистриран с запазена марка в патентно ведомство, но тази информация ще оставя за други неща. Дами и господа, ще помоля милата дама да ми съдейства като моя асистентка. Може би ще ви хареса нейната униформа. Това е традиционна българска униформа. Носия. А пък Пеньо ще се включи, за да ми помага. Или не. Или за да ме уволниш. Искам да допълня, че дамата се казва Марията Неткова, а това, което тя носи, е изработено лично от нея, защото тя е майстор кожар и майстор пластар. За тези, които се интересуват от пластене, знаят, че пластите са изделия от вълна, а кожарството всеки може да види. Марията Неткова е пазител на традициите, вече чувате няколко пъти това словосъчетание. Пазител на традициите е в категория именно занаяти. Много е хубаво човек да има помощник като Пеньо на своя страна. За тези обяснения, Мария, моите комплименти за това, което сте направили. Кожена чанта за лаптоп. Вижте каква прекрасна комбинация между традиция и бъдеще. Тази цена е 270 лева. Първоначална цена за тази ръчно направена чанта за лаптоп от Мария Неткова и представена от самата нея тази вечер. Дава ли някой 300 лева или Славка? Госпожа Славка Каравелова, която е именник тази вечер, продължава да бъде щедра цялата седмица и винаги в живота си. Първоначалната цена стигна 300 лева. Аз бих желал да чуя поне 350, за да уважим труда на Мария и да подпомогнем благотворителната инициатива. Виждам, че господинът дава 400 лева. Мисля, че това може да бъде обявено от името на Романтика Фешън. И ще бъда прав. София Борисова онзи ден спечели бизнес дама на годината за мода, а нейният съпруг дава 400 лева тази вечер за благотворителност. Много ми се иска да чуя 450 лева без да съм нахален, но ще настоявам да чуя поне още 50 лева в полза на тази прекрасна инициатива. Ако не, позволете да кажа, чувам ли 450 лева или това ми се причува от камерите на InLife? Добре, нека да направим така. 400 лева първи път, една прозявка време, 400 лева втори път, виждам 500 лева или това е просто 500 или 450?
500 лева от името на господин Франк Екстер. Господин Франк Екстер дава 500 лева за тази чанта за лаптоп. Позволете ми да си позволя това глезене да кажа, че неговата съпруга Биляна Екстер, собственик на 1 метър шоколад, спечели бизнес дама на годината този ден за собствен бизнес. Благодаря на господин и госпожа Екстер. 500 лева имаме първи път за чантата на Мария, която е за лаптоп и е направена лично от нея. 500 лева втори път. 500 лева трети път господин и госпожа Екстер имат нова чанта. Ще бъда щастлив да ми занесете. Русица Бакалова от Сдружение Български Гоблен предоставя Гоблен улица в Пловдив, който много бих искал да видя. Има ли по-добър асистент от домакина? Лично Пеню представя този Гоблен, като началната цена е 210 лева. Много бих искал да чуя... 250! Но госпожо Иметничка, аз очаквам поне 252 да кажете. 300 лева от името на нашата именничка, Славка Каравелова, която беше моята дама на бизнес дама на годината и получи приз бизнес дама на последните 25 години. Значи имаме 300 лева за Гоблен, улица в Пловдив. Ето, ако беше улица в Лондон, аз щях да дам 310. Но нищо, ние продължаваме натам с още очаквания тази улица в Пловдив да се разшири и да стане булевард госпожа Весела Бърбукова, собственик на InLife. 400 лева, ма вие сте прекрасна! Дори бих казал, че и прическите ви подхожда тази вечер. За още 50 лева мога да направя други комплименти. Имаме 400 лева от госпожа Весела Бърбукова. Виждаме една невероятна конкуренция между Славка и Весела. Ти си славна, а тя е весела. И обратно, да, ама не искам да използвам думата обратно, защото отмахна. Така, 400 лева. 450! 450 лева на такава щедрост, аз бих се поклонил. 450 лева от името на господин Христимов, главен управител и съдружник в салони Ермитаж. 450 лева. Правилно ви чух. Първи път, да. Много благодаря за подсказването. 450 лева. Първи път и половина. 450 лева. Втори път и една трета. Картината уникална. Не ги взимайте, моля ви. И тъй като господин Христимов е зодият телец, никой не може да му откаже нищо. Разбира се, той господин Мариански е телец, ама сега не искам такива неща да се чуват публично. Затова картината, т.е. гоблена за 450 лева отива в салони Ермитаж и лично в колекцията и кабинета на господин Георги Христимов. Дами и господа, Надежда Кутева, която знаете, че е дъщерята на Филип Кутев, е предоставила картина живопис с начална цена 450 лева. 450 лева, но аз искам да видя картината. Госпожа Славка Каравелова не представа да коли... това е картина, която дори аз бих купил. Да? 450 лева е нарисун. Моля? 550 лева дава госпожа Славка Каравелова. Ма вие ще ми предизвикате гърлобол от толкова с емоция. Госпожа Славка Каравелова дава 550 или греша? Не, грешиш. 550 лева. Че това е четвърт от лявата ми обувка, моля ви се. Ще добавим още. Добре, ако трябва ще добавим още, дава ли някой 600 лева, за да се почувствам тази вечер наистина щастлив, като водещ на този търг. Дами и господа, картина предоставена от Надежда Кутева. Представлява, и аз не знам, но е красива. 550 лева първи път и половина. Правилно ви чувам. Госпожа Ружа, продавайте, продавайте, защото после ще купувате. Точно така. Точно така. Зная за какво кандидатствате. 550 втори път. Ще аплодираме ли Славка Каравелова тази вечер, именничка?
и щастлив носител на приза за 25 години грижа знаме. 550 лева, моля, занесете картината на госпожа Славка Каравелова. Ръчно рисувана ваза. Мога ли да я видя, моля, тази ваза? Не бих могъл да си отворя устата за тази цена, но ще го направя, защото е за благотворителност. 70 лева за тази прекрасна, ръчно направена ваза. Няма да приема по-малко от 100 лева. Госпожа Ружа Игнатова, ви преварено госпожа Бърбукова иска да е 150, мисля. Правилно ли чувам 150? 200 лева от името на госпожа Весела Бърбукова. 200 лева. Аз бих дал 250, обаче не си носа кредитната карта. Госпожа Майя Косева дава 250, вече са 300. Прекрасно. Имаме 300 лева от името на госпожа Майя Косева. Предполагам, госпожин Косев също се включва в тази част. Семейство Косеви дава колко 300? 300. Аз обезумях от цифри. 300 лева за тази наистина изключителна ваза. Зная какво чака Жени Кълканджиева. Зная. Тя си избрала предмет. А вие избрахте ли си стихосбирка? Защото стихосбирката, която имате, може да прочетете от нея своето стихотворение. Ако съм правилно запомнил, 300 лева първи път, 300 лева втори път и Енджи Майя Косеви получават тази наистина красива ваза, като освен красива подкрепя благотворителността. И сега идва един невероятен комплект събрани произведения на Чудомир, предоставени от фондация Чудомир, кратка за лък, начална цена 250 лева. Благодаря на Жени Кълканджиева, която предлага 300. Жени Кълканджиева предлага 300 лева. Това е човекът си получил хонорар от Бейдаде. 400 лева дава госпожа Бърбукова, чиято изключителна библиотека се намира част от нея в фоайето на резиденция на Стаси. И аз от време на време си чопвам. 400 лева казахте вие, нали така? 450, 450, няма да ви натоварвам. 450 лева от името на Мис България, според мен на всички времена. Е, ако имаш и още някой, щях да съм по-скромен в тия неща. 450 лева за пълният комплект, абе не съвсем, пълно събрани произведения на Чудомир за 450 лева. 500 лева, за да бъде библиотеката на госпожа Весела Бърбукова още по-пълна. 500 лева! 550 лева, шестата в света и първата в строителството си обявиха дуел! Шестата в света и първата в строителството, така. 550 ли казахте ли? 550 първи път. Гърбът на госпожа Бърбукова ми говори достатъчно, за да мога да кажа, че събраните съчинения на Чудомир са вече собственост на Жени Кълканджиева за 550 лева. Абе, дайте ми 10% от книгите, една на мен. И така продължаваме, за съжаление се изчерпват. Да. Последният ни предмет е картина от Моника Господинова, от поредицата Обичам те и нищо друго няма. Междувременно ние да надаваме. Кой дава 200 лева? Кой дава 200 лева за тази картина, която не се съмнявам, че е изключителна? И така ще стигнем до обещаните 12 000, предполагам. Ама разбира се, аз винаги съм знал, че това е картината. Разбира се, кой дава 200 лева, моля? Госпожа Весела Бърбукова ще има нова картина в фоайето на Анастасия. 250 лева нашата любезна именничка и бизнес дама на последните 25 години, госпожа Славка Каравелова. Чувам ли заветните 300 лева за... Е, госпожа Бърбукова, вие както го правите? 300 лева. Еми 300 лева, значи 300 лева, госпожа Весела Бърбукова, първата строителния бизнес. 300 ли казахте? Еми, значи, вие сте знамата на годината, ако не даде 350 или вие чакате...
А тази картина продава ли се? Е, как не? Аз вече я продадам за 1000 лева. Искам я. А? Вижте, по думата не ли знаем. Добре, ние останахме на стъпалото 300 лева за картината на Моника Господинова. Дава ли някой 350 и това е най-лесният начин да се здобиете с нея. 300. 400 лева. 400 лева, аз мисля, че ако вие ме подкрепите с ръкопляскания, то госпожа Весела Бърбукова и нашата резиденция Анастасия стават собственик на тази наистина красива картина. 400 лева, картината е на Моника Господинова, прекрасна сте. Благодаря. О, дайте ми чаша вода. О, чаша вода ми дайте ви. Много по Шекспир отиде, нали? Хайде, да се насам.